Лабораторния комплекс са обединени няколко лаборатории. Това е лаборатория по биохимия, по агрохимия, по физиология на растенията, по растителна защита, по биотехнологии, и във всяка лаборатория се извършват съответно специфичните изследвания. В лабораторията по биохимия се изследват основно зърнени проби, като най-вече това са проби от ечемик, овес, от пшеница, определя се съдържанието на протеин, на скорбяла, на нишасте, на влакнини и други биохимични показатели. В агрохимичната лаборатория се анализират почвени проби, като се определя съдържанието на азот, фосфор, калий, хумус, киселеността на почвата и други. В пивоварно-технологичната лаборатория се анализират основно показатели, които са свързани с използването на ечемика като суровина за пивопроизводство. Като това са екстракт, на влага, съдържание на плеви и други показатели. В лабораторията по растителна защита се работи по разработване на различни възможности за ограничаване на пораженията от икономически важни болести и неприятели. В лабораторията по физиология се определя биологичната сухоустойчивост и студоустойчивост на различни линии и сортове ечемик и овес. И в биотехнологична лаборатория се прилагат методи за тъканно култивиране, които ускоряват селекционния процес и създават допълнително генетично разнообразие. Като целта на дейността на този лабораторен комплекс е основно да се подпомогне научно-изследователската дейност на института и да се изпълняват различни научни задачи, но едновременно с тези проби, които се работят по научните задачи на института, в лабораторния комплекс се извършват и много анализи, които са на частни стопани или кооперации, като те основно се интересуват от посевни качества на семената, от почвения състав, също така от някои биохимични показатели, като глутена и протеина в пшеницата. Професор Вълчева, колко сортове зърнени култури са създали учените в Карнобат и кои от тях са актуални в 21 век? За своята 95 годишна история в Института по земеделие Карнобат са създадени повече от 50 сорта ечемик, един сорт пшеница и три сорта земеновес. През 21 век, естествено, голяма част от тях вече са отпаднали. Около 10 сорта са в сортоподдържане и семепроизводство и предлагаме на земеделските производители на пазара. Колегите ви от Турция проявяват сериозен интерес към сортовете на института. Кои са търсените от тях сортове? От тези 10, за които споменах, около 7 сорта са призначи и са вписани в сортовата листа на Република Турция. Последните години се радваме на голям интерес към нашите сортове от страна на турските земеделски производители. Явно нашите сортове са пригодни за тяхните условия на отглеждане и дават много добри резултати в условията на Турция. Един от най-търсените сортове там е сорт Емон, Кубер, също Одисей, Лардея, стария вече от времето на създаването си сорт пшеница Мириана, така че имаме добър пазар в Турция. На пазара у нас постоянно навлизат чужди сортове, пшеница, ечемик и други зърнени култури. Има ли опасност да изместят родните сортове? Към момента бих си позволила да говоря за ечемика и овеса, които са културите, по които ние работиме в института. Специално за ечемика няма такава опасност. Най-вече това проистича от факта, че нашите сортове са създадени за условията на България. Те са много специфични в климатично отношение. Западната селекция, която навлиза, не е лоша. Притежават сортовете редица достоинства, но поставени и отгледани при условията на България, те не успяват да реализират потенциала, който носят. И в някаква степен това ни пази и няма опасност да бъдат изместени българските сортове. 2020 година бе тежка за зърнопроизводителите в страната. Какво показват анализите след приключване на жътвата
И какво ще посъветвате земеделците? Особено Източна България, включително и нашия регион, пострада много от лоша в метеорологично отношение 2019-2020 година. Такава суха година не е имало от 30 години насам. Изключителна суша, наред със сушата, липса на сняг през зимните месеци, а отрицателни температури през месеците март и април са проводени с слани, които допълнително така затрудниха и стресираха растенията. В резултат на това добивите са невероятно ниски, под 100 кг на декар, което е просто трагично за земеделското производство, трагично за земеделските производители. Свидетели сме на едни постоянни метеорологично отношение тежки години за земеделието. Ако една година е кишева, на другата година е много сухо и естествено трябва да намериме усилия да направим, да предложим на земеделските производители сортове, които са адаптивни за тези тежки метеорологични условия. И в тази връзка бих искала да споделя с вас, че в института се работи точно в направлението по създаване на сортове, които са устойчиви на абиотичен стрес. Имаме много добри резултати. Регистрирани са още през 2007 година първия сорт ичеми, който е сухоустойчив. Това е сорт Орфей. Малко по-късно сорт Одисей, който пък съчетава устойчивост не само към суша, но и към зимни повреди, което го прави уникален и пригоден за по-тежки в климатично отношение ситуации. Препоръчвам на производителите просто да избират сортове, които са подходящи за такива условия на отглеждане. В тези условия, от тези сортове тази година имаме много високи добиви, т.е. нямаме провал